4 октомври. Здравейте, дами и господа! Вие гледате новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Младеж зашлеви и ограби възрастен мъж след катастрофа между тях. Сигнал за случилото се в полицията е подал 73-годишен мъж от Добрич. По данни на жителя, около 12 часа на 2 октомври е възникнала катастрофа с материални щети по улица Батак в града между управлявания от него автомобил Opel и микробус с полска регистрация. Водачът на микробуса е ударил шамар на възрастния мъж и му отнел мобилен телефон. Извършителя е установен и задържан. Община Добрич отчита добра събираемост на приходите. При годишен план от 18 млн. 285 хил. Лева за първите 8 месеца на годината в местната хазна са постъпили близо 13 милиона и 400 хиляди. Само за последната седмица в местната хазна са влезли около 160 хиляди лева. Като цяло за 8 месеца, спрямо 12 месеца в годината, нормалният процент изпълнение би следвало да бъде около 67, а приходната част на бюджета, изпълнението е 73%. Изпълнението на плана за данъчни приходи е 74%. Прихода е 5 милиона 243 хиляди, при план 7 милиона 118 хиляди за годината. От такса битови отпадъци в бюджета са постъпили близо 4 милиона 155 хиляди лева, при план за годината 5,4 милиона лева. Приходната част върви в едни много нормални темпове, обобщи Димова. Ако ни бяха всички предизвикателства в разходната част, ние щяхме да се поздравим с една успешна финансова година, но мисля, че ще се справим и с предизвикателствата. Припомняме, че кметът на Добрич даде на съдия изпълнител община Балчик за дължими 1 100 000 лева средства, натрупани от началото на годината за смета, която се извозва от претоварна станция Балчик до регионалното депо край село Стожер. Борбата продължава, обещанията също, коментира по казуса Елка Димова. Фермерският пазар в Добрич ще се развива във времето. Той няма да остане във вида, в който беше видян поредните два пъти, коментираха от общината. Възстановяването на един истински фермерски пазар в Добрич е прието като кауза от общината, каза заместник-кметът архитект Боян Коларов. Добрич от много години губи градската си идентичност, коментира той. Той вече не е място, в което да се срещнат две култури, културата на производителя и културата на потребителя, но да се срещнат директно. При нас тази среща до миналия четвъртък вече около 20 години не се случваше, което променеше културната характеристика на Добрич. Пазарът ще се променя във времето спрямо изискванията на производители и потребители. Всеки може да изразява предпочитания, недоволство, радост, одобрение. По този начин, малко по малко, това живо нещо пазара ще се променя във времето. Това е дейност, която отдавна е забравено как се върши и е нужно време да се адаптираме, коментира още архитект Коларов. Той се надява пазарът да успее да се развие добре и в града да бъде открит поне още един. Пазарът се провежда всяка седмица в четвъртък на площада пред часовниковата кула в Стария Добрич. Община Добрич ще подготвя желаещи да развиват собствен бизнес по проект. Инициативата е по процедура за безвъзмездна финансова помощ – подкрепа за предприемачество. Проектът се казва Стартъп по пътя към съвършенството. Стойността му е 187 000 лева. Целта на проектното предложение е да подготвим тези лица, които желаят да развиват собствен бизнес, да планират своята дейност, да създават своите индивидуални бизнес програми. Предвижда се в него да се включат 40 души – безработни, неактивни лица и работещи младежи до 29 години. Ще бъдат предприети комплекс от обучения с тези млади хора. Ще им бъде разяснено как всъщност да развиват стопанска дейност. Ще бъдат запознати с това как да планират. Проектът ще се изпълнява по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» и е за срок от 24 месеца. Три награди завоюваха служителите на областна дирекция на МВР Добрич на 25-я юбилеен национален конкурс Пътен полицай на годината 2017,
който се проведе в Стара Загора. На стрелба с пистолет Марин Кондов завърши на второ място. Най-добри умения в управлението на автомобил показа Тодор Гроздев. В отборното класиране служителите от Добричката полиция завоюваха трето място. Такива бяха новините днес. Бъдете с нас и утре, сега вижте и прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре времето в Добрич ще е променливо. Сутрешните температури ще са около 6 градуса, а дневните ще достигнат 23 градуса. Ще духа лек вятър от запад. В петък ни очаква слънчево време. Температурите сутринта ще са 12 градуса, през деня ще достигнат 26 градуса. Вятърът ще е слаб от запад, в събота ще е облачно. Ще превалява слаб дъжд, сутрешните температури ще са около 7 градуса, дневните ще достигнат 14 градуса. Ще духа умерен вятър от северо-исток. Училище на най-добри цени в зона ArtPrint. Всеки направил покупка над 10 лева ще участва в томбулата за лаптоп, таблет или телефон. Супер зареждане за новата учебна година с модерни и качествени раници, чанти, несесери. На училище с усмивка. Зона ArtPrint. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.